Измама с фалшиви кремации в Пловдив. Собственик на погребална агенция е извършвал фиктивни услуги, като е вземал пари за извършена кремация, а всъщност е предавал на близките на починалите урни с неясно съдържание в тях. Телата на покойниците са се съхранявали в хладилни камери. Собственикът на погребалната агенция е взимал пари, като е казвал, че е извършена кремация на телата на починалите на близките. Взимал е съответните суми в порядъка на малко над 800 лева, като в последствие е предавал на близките и урни с неустановен към момента прах в тях. И телата на починалите не са били кремирани, също са били съхранявани в хладилна камера. Става въпрос за две тела. В помещение, хладилна камера за съхранение на починали, има тела, които стоят необичайно дълго време, така да го кажем. Хладилната камера за съхранение на починали е собственост на друга погребална фирма.